Искам да кажа, че в България влязох в болница здрав. Излязох с това копче. Не дишаш. Не може и да... 2 месеца съм бил като риба на суда. Здравейте, аз съм целютанка и в момента съм в Турция при доктор Мерич. Бях в България, оперираха щитовидна следа. Срезаха мине и нямах въздух. Ходих в пистол и ми сложиха една търбичка да мога да диша. Казаха, че нямам шанс. Не мога вече да диша само с търбичката. Свързах се с доктор Мерич в Турция. Той ми даде 100% гаранция, че ще мога да диша без канула и да говоря. Благодаря на доктор Мерич. Той спаси живота. Ето ме сега пред вас. Дишаща, говореща, всичко. Благодаря на доктор Мерич. Той ме спаси.